Се разхожда, окей. Мисля, няма да се замина с яките с фотоапарат или все пред. Ще те догони? Коня ли? Естествено. Що за въпрос? Интересното първо преживяване на Кончи. Кончето е изключително готино, на 5 годинки, млад жребец, коня на Стоичков, който е кръстен на един негов колега от Барселона. Деко се казва. Сега Иван язди Деко. Виждаме правилна стойка, спокойствие.